Браво, майката! Много са тежки. Гледайте само колко много риба. Я кажи колко Хайде. брой. Едно, Е така съм до тебе да те чуват зрители. две, три, четири, Кажи, това е най-голямата, като я пуснеш. пет, аз ме пусна. Нищо. 6, 7, По-силно. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Екстра. Айде. Нито един смъртен случай. Кажи чао. Честито.